колата носите го. Важно, вашето да не зажакаш. Кръши го. Вземи на... Дай се да го скършиш рачката долу. А рачката не се оскапала. И това гледа колко е право. Айде скърши. Тресни го на земи, катай. Гмечи с усета сил. Скапи го. Трусни на земи, айде. Дай да се. Още рипай. Още гмечи. Рачката не се скапала. Фани го за рачките. Кате, гледай. От зида го трески, кате. От зида. Все от чипките, трески, кате. Сега ти жела да ми чува. Кое? Паспартала? Чао. Майко!